Здравейте от мен, уважаеми зрители. Аз съм Цветан Фиков и както знаете, след 17 часа в предаването на Ръба започва рубриката ни Тема на Ръба. Днес избрахме за Тема на Ръба именно това, което се случва буквално от няколко дни. Една политическа партия в България, Република БГ, започна събиране на подписи за референдум. С този референдум, референдумите вече, които се организират в България към текущия момент, стават два, но този е по една по-различна тема. Съгласието на хората и мнението на хората за това дали да има партийна субсидия за политическите партии. Това пък стана ясно малко по-рано през седмицата на пресконференция, на която председателят на партията Георги Василев обяви тази инициатива. При мен обаче днес в студиото са двама представители на тази партия, заместник-председателят Найден Кирилов, добър ден. Добър ден. И секретарят на партията, организационният секретар на партията, Владимир Георгиев. Добър ден и на вас. Добър ден. Както се казва, директно на въпроса, това ли е най-големият икономически проблем в страната и въобще социален проблем, субсидията на политическите партии? Естествено, че това не е точно икономически проблем. Това е по-скоро политически и социален проблем. От една страна, ние знаем, че политическото статукво в България е неприемливо за обществото. Това се видя в последните години, това се вижда постоянно от допитванията до народа, от факта, че само около 20-25% от избирателите припознават управляващите партии като свои партии. Тоест, има едно желание в обществото да се промени това политическо статукво. Това обаче не е възможно, докато тези политически партии, които са във властта, получават всъщност пари от държавата да издържат едни огромни апарати, номенклатурни апарати, които се самовъзпроизвеждат и държат статуквото в затворено за други политически играчи. Де-факто се получава така. Общественият организъм не припознава тези политически партии като свои, съответно политическите партии като външен организъм за обществения организъм смучат ресурси от този обществен организъм, което де-факто е определението за паразит. Тези партии де-факто паразитират върху обществения организъм и смучат този ресурс. Точно това ние искаме да прекратим. Добре, но ако се премахне тази партийна субсидия, имате ли изчисление първо каква е партийната субсидия, която се плаща на политическите партии, които са в момента в парламента и извън парламента, защото знаем, че по новата поправка в закона за изборите и партиите, които преминават 1%, получават също партийна субсидия? Партийната субсидия за този мандат е около 40 милиона годишно, 160 милиона за целия мандат. За предходния мандат е било около 50 милиона годишно, 200 милиона за целия мандат. Значи все пак има едно намаляване. Ние знаем, че имаше едно такова гласуване, но вие искате тотално премахване на тази субсидия. Как намаляването обаче тогава се финансира една партия? Първо да кажа намаляването. Намаляването с един лев, при условие, че и беше анонсирано като нещо, някакъв огромен жест към българското общество, намаляваме субсидията с един лев. В същото време нямаме пари за болни деца, нямаме пари да увеличим парите на лекарите за бърза спешна помощ, нямаме пари за онкоболните, няма пари за образование, няма пари за вдигане на пенсиите, вдигнаха си с 4,50 лв, което е смешно. Това какво е? Това е цинизъм. Още веднъж доказателство, че тези партии всъщност са паразити за това общество. Откъде да дойдат парите за партиите? Естествено, че има законови начини, откъде може да се финансира една партия, членски внос, дарения и така нататък. Но всички задават въпроса на откъде ще дойдат тези пари, въпреки че има легални начини откъде да дойдат тези пари, а никой не задава въпроса, а защо в крайна сметка на тези партии са им нужни тези пари? Защото тези партии изобщо не са партии вече. Те са едно образование. Партията е нормалната партия, е едно обединение от хора, които имат обща идеология и обща визия за развитието на обществото. А тези са една сбирщина от платени апаратчици. Едни огромни структури, които не можем да ги наречем партии, защото партията, те са, даже не са и корпорации, защото корпорацията нещо произвежда. Те нищо не произвеждат, само потребяват. Добре, модела, защото хората казаха ясно и категорично, че нямат доверие на тези хора, на тези политически партии. И става така, че данъкоплатците,
всички български граждани плащат на държавата, а държавата от своя страна разходва парите в определени политически формати, на определени политически формации, за да могат именно, както каза господин Георгиев, те да правят пропаганда. И правейки пропаганда с една единствена цел, да останат във властта. Това е перверзното, това е грозното. Това е винаги една от целите на политическите партии. Вие казвате, премахваме субсидиите, обаче идват парите от бизнеса и от дарители. Това няма ли да постави политическите партии под една нова зависимост и отново бизнеса и дарителите няма ли да се ориентират отново към тези големи политически партии, които според вас са носители на статуквото? Ето още веднъж казвате точно това. Ако не им дадем пари, те ще се обърнат към незаконните начини на набавяне на тези пари. Тоест, излиза, че девиза на българския политик, съвремен българския политик е дайте ми пари, иначе ще стана престъпник. Ами то по тая логика... Не, това показва и практиката преди 2005 година. Ами по тази логика да дадем пари и на крадците. Ми да дадем, така че намалим битовата престъпност. Всеки крадец се записва в общината, ето ти субсидийка, за да не крадеш. Ето ви начин за намаляване на битовата престъпност. Значи това не е политически, политическо говорене на истински политик. Да кажете, дайте ми пари, иначе ще крада. Това, и именно това е, между другото, според мен е една от причините, да до сега ние обявихме вече от няколко дена, както казахте, нашето намерение и вече набираме, организираме сме подписката, събираме подписи, събрали сме над 14 000 подписа само за този уикенд и първия работен ден. И излиза, че нито една от политическите сили нищо не казва по въпроса, защото никой не смее да каже нищо, защото ако каже, ще излезе, че той се води от този девиз. Дайте ми пари, аз да си запазя субсидийката, защото иначе ще крада. Не, аз нямах преди точно кражбата, имах предвид зависимостта от корпоративните интереси. То е едно и също. Те получават едни пари от един бизнес. Да взимат пари. Незаконно. Не, под формата на дарение. Смисъл, абсолютно легално говорим, нали, за... Тук е момента за новите правила. В един момент влизат едни политически партии в парламента, които политически партии са зависими от някакви бизнес кръгове. Това по-добрия вариант ли? Трябва да бъдат променени ясно правилата. Защото самият акт, с който ще бъдат прехвърлени, премахнати тези партийни субсидии, веднага поставя на дневен ред въпроса за тяхното финансиране. И естествено, като едно съвременно общество, което е динамично и постоянно се променя, ние трябва да поставим такива нови правила, за да бъдат прозрачни и ясни източниците на доходи на политическите партии. За да е ясно кой дава парите и оттам вече да можем да решаваме загадката, чий интерес защитава въпросният народен представител, въпросната партия. Знаете, в българската конституция е написано ясно, че партиите са изразители на интересите на гражданите. И именно гражданите, било то пряко, било то чрез техните формирования, в които участват като корпоративни структури, юридически лица, в които те членуват, да финансират политическите партии, защото те изразяват техните интереси. Но това трябва да е и ясно. Както в устава на една политическа партия е записано какви са нейните цели, така и финансирайки я, ние ще ви бъдем още по, как да кажа, сигурни, че тази политическа партия ще провежда правилната политика. Защото ако няма сблъсък на идеи, ако няма сблъсък на каузи, то тогава стават именно това, което са в момента политическите партии. Едни корпоративни структури, които се финансират. И даже според мен е неправилно да твърдим, че политическите партии се финансират. Финансират се апаратите. Финансират се партийните ръководства. Това е по-страшното. Какви проблеми могат да се решат с провеждането на този референдум и ако евентуално така българското общество е озряло и спре партийната субсидия? Според нас партийната субсидия е един от корените на злото, който поддържа това политическо статукво. И точно проблемът на това, че ние не живеем в едно демократично общество, а живеем в една олигархична, в един олигархичен модел на управление, накара именно политическа партия Република БГ да се отправи към тази инициатива.
Ние сме нова партия, която идва и вижда този проблем. Ние всъщност се изправяме пред един недемократичен модел на управление. Един олигархичен модел на управление, едно статукво, което е завзело властта и го държи благодарение на партийните апарати, които се плащат от субсидията. И за това ние считаме, че този корен на злото трябва да бъде отрязан. Вижте сблъсъкът. Хората излизат на протести през юни 2013, през февруари 2013 година и казват, не искаме, не желаеме да ни управлявате вие. Имате грешки във вашето управление. И става така, че в последствие ние отново гражданите даваме пари, за да излязат на същите партии да бъдат възпроизведени. Отново те да правят големите митинги, отново те да са в постоянното полезрение на зрителя, на аудиторията и в този начин да агитират за себе си. Ай, извинете, каква агитация, пак да кажа? Има ли сблъсък на идеи? Има ли сблъсък на каузи? Напротив, плюят се един друг. Вадят компромат след компромат. Да сте чули наистина някакъв сериозен успех на българската политика. Да е поставен на дебат. Не. Нещо, което бъде поставено веднага, започва да бъдат вадени от 9 кладенеца вода, за да може да бъде заличено и да бъде върнат на дневен ред древнотемието, думите, които сме свикнали да слушаме. И няма как да не ви задам въпроса, при положение, че се борите за премахването на партийната субсидия. Вашата партия как се финансира? Основното финансиране на нашата партия идва от нейните членове. Нейните членове, членски внос и дарения само от членовете на Република БГ. Ние финансираме в партията със собствени средства. Ще са ви достатъчни ли тези финанси за организирането на това тежко мероприятие, референдум? Още веднъж се връщам. Ние сме партия, а не партийно-номенклатурна структура. И няма да станем партийно-номенклатурна структура, каквато в момента гледаме мастодонтите. Така че да, ще са ни достатъчни. Има и нещо друго. Ние, тъй като сме партия, която сама се финансира, партия, която е отговорна към своите членове и към своите симпатизанти, а и самите ние сме влезли в политиката, след като имаме успешни кариери, ние знаеме какво означава да разходваме средствата. Ние сме внимателни стопани на нашата партия, внимаваме как разходваме нейното имущество и не си позволяваме луксове, които си позволяват другите политически сили. Понеже сте в ход в референдум, казвате, че сте добри стопани на средствата си, направихте ли си вече изчисления? Какво би струвало това на вас като организация? Събирането на всичките тези подписи в страната, 14 000, казахте за уикенда. Знам, че по принцип по закон са 3 месеца. Три месеца трябва да събирате тези подписи. Голяма ентусиазма сред членовете на партията и сред симпатизантите. Изключително голям в нашият партиен офис и в офиса на инициативният комитет ежедневно звънят хора, които искат да подкрепят референдума и искат да бъдат доброволци в събирането на подписи. На моменти дори екипа не може да насмогне да уреди цялата администрация, тъй като предполагам, знаете, закона за прякото участие на гражданите в държавната власт и в местното самоуправление съдържа и той достатъчно много формалности. А и на моменти от общинската администрация, и то някои от общински администрации, които според мен управляващите там са членове на партиите на статуквото, създават пречки, хайде да не кажа пречки, но бавят нещата, примерно в съгласуването на публичните общодостъпните места. Имайте предвид, че закона казва кмета съгласува, а на моменти става така, че той едва ли не ни разрешава. Да. Виждате ли какъв страх е в тези партии, които получават субсидии, да не загубят кокала? Сравнително млада, нова партия, обаче пък за сметка на това тръгвате по най-трудния път, защото в момента в България е организиран само един единствен референдум след 1989 година. Той беше организиран от една от партиите политически мастодонти в нашето общество. Българската социалистическа партия по темата за АЕЦ Белене. Вие като партия обаче, какво, предполагам, вече се сблъскахте с неуредиците и затрудненията в закона за организирането на референдум и какви са най-големите трудности и проблеми, които виждате? Явно финансирането ще ви е достатъчно, но чисто бюрократичните
Преди спънки. Закона, за което господин Кирилов може да каже нещо, да спомена по принцип за референдумите, тъй като ние знаете, че нашият лидер е и швейцарски гражданин, той има двойно гражданство, ние се опитваме да въведем до известна степен швейцарския модел в българския политически живот, а там, както знаете, референдумите са нещо обичайно. Ние имаме няколко референдума, броящи се на пръстите на едната ръка, докато там, горе-долу, през всеки 3 месеца има референдум, допитване до народа за по най-различни въпроси, което е нормално и именно за това там демокрацията се чувства навсякъде, защото прякото допитване е най-чистата форма на демократичен избор от страна на народа. Така че ние този референдум го гледаме и не случайно първата стъпка, голяма стъпка на нашата партия като инициатива е именно референдум, защото считаме, че това е една от най-демократичните форми на избор от страна на народа. А що се отнася до закона, господин Кирилов? Законът, както споменах, създава достатъчно, според мен, противоречие. Това е един голям проблем въобще на българското законодателство. Ще отворя по-скоро скобата и ще говоря за българското законодателство. Вие виждате колко закона Народното събрание постоянно променя и изменя. Това за какво говори? За лошо качество на законите, че те не са били съобразени с обществените потребности, с обществените отношения, които трябва да регулират. По същия начин и с референдумите. Българското общество, в българския обществено-политически живот, знаете, референдумите се броят на пръстите на ръката. В най-новата история на България е само един единствен. Обществото не знае как се правят референдуми. На него това нещо му е чуждо. Още повече след този първи референдум, май сякаш загуби интереса към тях. Да не говорим, че там, според мене, тези, които го инициираха и съответно начина, по който беше проведен, беше, според мен, една злоупотреба с референдума. Референдумът е израз на пряка демокрация. Там се презюмира, че гражданите трябва да излязат и наистина да дадат гласа си и да упражнят правото си, както е написано в член 1, алинея 2 от Конституцията, че цялата власт принадлежи на народа и проистича от него. И той я упражнява пряко или чрез органите, предвидени в същата Конституция. Стана така, че органите, които са предвидени в тази конституция, които са част от политическата система, те са политически институции, хората нямат доверие в тях. И трябва да се пристъпи към пряката демокрация, чрез прякото упражняване. И именно за това, според мен, референдумът в този, бих казал, кризисен момент за българското общество, когато политическата система е изправена на предпредизвикателства, трябва да се подхожда сериозно и да бъдат гражданите стимулирани да участват в този референдум. А за да бъдат стимулирани да участват в референдум, те трябва да са наясно с задачите, които той ще реши. Вие давате един много ясен въпрос. Предходният референдум от най-новата българска история, там да си спомнете да имаше ясна разяснителна кампания. Самият въпрос. Да, аз заради това и правя препратка към въпрос, който вие задавате, да се премахне и държава си за партиите. Абсолютно точно, ясно и категорично. Да. Не както беше зададен в предходния, да развива ли България ядреност и енергетика чрез изграждане на нови ядрени мощности. Опитвам се да го цитирам по памет. Каква реакция обаче очаквате от страна на гражданите за този референдум? Вече имате срещи, 14 000 подписа, наистина са малко за един уикенд. Ние не очакваме, ние де-факто я виждаме тази реакция и господин Кирилов я спомена, но още веднъж да кажа, понеже аз ходя постоянно по страната и се срещам с хората, да ви кажа, трудно ми е да кажа дали има и един човек, който да ми е казал, с който съм разговарял по този въпрос и да е казал, не, аз съм против премахването на субсидиите. Трудно ми е да кажа, мисля, че няма. Просто няма човек в България, освен може би някой от тези апаратчици, но аз не съм се срещал с тях явно, който да е против премахването на тази субсидия. Наистина хората го възприемат като кауза, възприемат като нещо, което е правилно и нещо, което е трябвало да се направи отдавна.
И цялото говорене, между другото, страна на политиците, имаше различни говорения. Ние даже имаме един такъв клип, който е комбинация от обещания на различни политици от различни политически сили за намаляване или премахване на субсидията. Всичкото това говорене не е довело до нищо. Съответно, хората чакат някой да направи нещо и ето ние, Политическа партия Република БГ, се явяваме и подемаме тази инициатива с цел да дадем на обществото това, което то търси. Истината. Можете да видите в сайтът и в Facebook страницата на Политическа партия Република БГ коментарите. С изключение, може би, на един-два коментара, които по-скоро произхождат от тролове. Някой трол. Всички коментари. Това модерно всички коментари са да. И тъй като, както знаете, там е писменно изразяване на реакцията, ентусиазма на хората, можете да го видите с удивителните, с усмивките, с продължителното да, ще отида. Хората се интересуват, а и както ви казах, постоянно звъни горещата телефонна линия в офиса на Политическа партия Република БГ да питат къде могат да си поставят гласа. И понеже се намираме в навечерието на един европейски вот, България ще избира своите депутати за Европейският парламент. Искам да ви задам и въпрос, свързан с европейските избори. Най-малкото, което е, за да стане ясно на зрителите, че не говорим за някакъв тип предизборна кампания. Република БГ ще се яви ли на тези евроизбори? Ще имате ли своите кандидати за евродепутати? Твърдо не става въпрос за предизборна кампания, тъй като Република БГ като млада партия, изграждаща своята позиция на първо място в страната, няма да се яви на тези избори. Де-факто ние считаме, че наш приоритет е участието на местните и на националните избори, където ние да изградим своята позиция и след това да се обърнем вече на база на тази изградена позиция към европейските структури. Така че ние в този вод така или иначе няма да участваме и в никакъв случай не може да кажа, че инициативата за референдума е някакъв вид предизборна кампания. Кога очаквате, чисто технологично трябва да минат, имате времето 3 месеца, след което Народното събрание трябва да се, да се произнесе. Чисто технологично, кога виждате най-скорошната дата за произвеждането на този референдум, ако успеете и вие съответно да се справите с задачата по събирането на подписите? Ние сме оптимисти и сме убедени, че ще бъдат събрани подписите, най-малкото виждайки ентусиазма на хората, за който ви разказах. Естествено, ще спазим за мен закона така, както е написан той. Хубав или лош, законът е закон и той трябва да бъде спазван, още повече от партия, която като Република БГ, която е категорично за върховенството на закона. Така че, очакваме да съберем подписите в допустимия от закона срок. Юли. До 27 май трябва да сме внесли подписката при председателя на Народното събрание. Предполагам, че Народното събрание ще използва необходимия достатъчно дълъг срок за проверка на подписите. Както и процедурните хватки по така наречените ваканции на Народното събрание. И едва след това трябва в 3-месечния срок да бъде решен. Което въпросът, отиваме на есен. Което е на есен. А есен, както знаете, е един добър политически сезон за избори. Очаквате ли избори на есен? Не сме гадатели, но наблюдавайки процесите, които стават в политическия живот и виждайки как конюнктурно се гледа на нещата, а не дългосрочно, нищо чудно. Не бихме се очудили, да. Да стига. Изобщо не бихме се очудили и ние ще участваме. Там вече сте категорични, ще участвате в един такъв такива избори. Задължително. Аз ви благодаря наистина за това участие и пожелавам успех. Един последен въпрос. Как гледате на инициативата за другия референдум, който най-вероятно, така ако успеете, те се справят с тяхната хиперзадача по събирането на подписите и решението на Народно събрание, можем да станем свидетели на първите избори с евроизборите и на референдум. По принцип, как гледате на тази идея? Политическа партия Република БГ още в деня, в който беше обявена идеята от господин президента, излезе с нарочно обращение, с нарочна декларация, че подкрепяме този референдум по трите въпроса. Като задължителното гласуване и електронното гласуване изцяло го подкрепяме. Имаме, може би, един нюанс относно мажоритарния вот,
който не споделяме по начина, по който е формулиран въпросът, но въпреки всичко ние го подкрепихме. Смея да твърдя обаче, мисля и не само мисля, а и смея да твърдя, както казах, че ние много по-добре подготвихме нашият референдум и правим много добра, по-добра разяснителна кампания сред гражданите, а и този въпрос е пряко свързан с предходния референдум. Защото представете си, ако задължителното гласуване стане факт в България, след успешен референдум и след смяна на конституцията в тази част, какво става с, с държавните субсидии за политическите партии? Колко ще станат държавните субсидии за политическите партии? Към 800 милиона. Близо милиард. Близо милиард се достигнат за един мандат. Това е вече непосилно за България. Така че определено считаме, че точно на време провеждаме нашия референдум и надявам се, почти съм убеден, че ще бъдем подкрепени почти изцяло от гражданите, на 90%. А как гледате на това, референдумите да се обвързани с резултатите от предходния избор, за да бъдат легитимни? Това естествено, че не е много добре, защото особено в държава, в която избирателите намаляват, това е още една бариера, поставена от апаратчиците, за да не може или за да бъде по-трудно на народа да даде своя вод. Благодаря ви за това участие. Ако имате нещо да кажете на зрителите за финал, сега е момента, защото имаме наистина 2 минути до финала. Ние сме убедени в правотата на нашата кауза и знаеме, че ще успееме. Призоваваме всеки един български гражданин, който милее за държавата, за себе си и иска да живее в едно общество на възможностите, нека да подкрепи референдумът, както и Република БГ. Подкрепете референдума. Аз пък ви благодаря за това участие. Пропуснах да ви задам няколко въпроси, но то няма да е последното ви участие в това студио, така че ще имаме възможност да ви попитам. Иска да ви попитам как гледате и какво ви е отношението към другите политически партии, въобще изобщо в политическия спектър, как се структурирате. Това е дълга тема. Да, дълга и ще тема. Ще се радваме на ново участие. Да, естествено, за следващ път с ново участие. При мен тук в студиото бяха Найден Кирилов, заместник-председател на Република БГ и организационния секретар на партията Владимир Георгиев за една нова инициатива, за един нов референдум с въпроса да се премахне и държавната субсидия за политическите партии, така че вие, нашите зрители, пък успяхте да си направите и изводите относно тази ситуация. Останете с програмата на Канал 3 и с останалата част на предаването на Ръба. Наистина доста интересни теми е подготвил редакционния екип на предаването. Здравейте, господин Йотов. Здравейте. Директно към въпроса. Спестяванията на българите достигнаха 38 милиарда лева към края на януари. Пари, които не се вливат в българската икономика. Как ще го коментирате? Ами, действителност, хората в момента в ситуация на голяма несигурност на пазара на труда, имайки предвид и високата безработица, която е около 13%, предпочитат всъщност да, вместо да хачат тези пари за потребление, да отлагат потреблението във времето и да спестяват парите в банка. От тази гледна точка, тяхното поведение е до голяма степен оправдано, защото не се знае дали ситуацията и следващите месеци няма да се влуши и на практика може да се окаже, че тогава тези пари ще са им много по- нужни, отколкото сега. Но все пак трябва да отбележим, че хората спестяват основно от разходи за дълготрайна употреба, например отлагат ремонт на дома или покупка на битова техника. Разходите за стоки от първа необходимост съвсем слабо нарастват, така че при тях няма спад. По-скоро се отлагат разходи или за компютър, или за подобрения на дома, за ремонти и така нататък. Забелязваме към края на януари, както казах и малко по-рано, по-сериозен ръст на спестяванията. На какво се дължи той? Ами, от една страна, както казах, че много хора предпочитат да спестяват, а другата причина е, че все пак дори при тази 13% безработица
останалите 87% от работната сила работят и това, което показва статистиката е, че има и около 5% увеличение за цялата година на заплатите. Част от това увеличение естествено се дължи по-скоро на изсветляване на икономиката, защото всъщност всяка година се вдигат минималните осигурителни прагове. И на практика това не е реално увеличение на заплатите, по-скоро увеличение на официалното заплащане, но в някои сектори наистина има доста бърз ръст на заплатите, най-вече в информационни технологии, някои други услуги, така че тези хора хем имат по-високи заплати, от друга страна и в страната цените се задържат общо взето на едно ниво през последните месеци, поне това показва статистиката и на практика те имат по-голяма възможност да спестяват, така че оттам едва това увеличение. Има и трета причина, тя е свързана с това, че в България все още лихвите са доста високи, сравнение с други страни, иначе те паднаха много, но сравнение с... Да кажем само за потребителски и за ипотечни кредити, лихвите или... Не, аз имам предвид и за кредитите, всъщност те паднаха, но продължават да бъдат малко по-високи. Аз имам предвид лихвите по депозитите и всъщност много домакинства, тези, които са натрупали спестявания в банка, получават голям доход от депозити и по този начин, нали, общите им спестявания нарастват. Средно лихвата е около 3,5% върху всички депозити. Някои естествено са по-дългосрочни, затова тази лихва е малко по-висока. Но около 1 милиард и 400 милиона лева годишно е прихода на домакинствата от лихви. А може ли да обясните защо лихвите спадат? Така вие казахте, има една тенденция на спад на лихвите върху влоговете. Ами, това... Каква е връзката с това, че хората държат своите пари в банката, не искат да ги инвестират в българската икономика в случая? Ами, всъщност връзката е, че тъй като много хора искат да спестяват, съответно банките на практика разполагат с голям ресурс, а съответно те пък нямат много голяма нужда в момента от нови депозити, защото не предпочитат да не отпускат голямо количество нови кредити. На практика, точно защото има голямо предлагане на депозити от страна на домакинствата, т.е. домакинствата спестяват, а банките пък нямат чак толкова голяма нужда от тези спестявания в този момент и поради тази причина лихвите падат. Има и друг ефект, че всъщност и в цяла Европа лихвите падат, понеже Европейската централна банка държи лихвите близо до нула. Така че банките могат да се финансират и от чужбина на много ниски лихви. Поради тази причина, вместо да дават на домакинствата високи лихви, те предпочитат някои от тях да вземат кредит от чужбина. А може ли да отчетем като фактор за ниските, за спадането на процента на влоговете, ниските лихви всъщност, и това, че кредитирането в последните месеци и година доста рязко спада и това също се отразява на тези ниски лихви. Да, точно така. Всъщност именно банките на практика, като получат депозитите, част от тях ги заделят като буфер, капиталов буфер, в случай, че има увеличение на лошите кредити, а другата част ги отпускат под формата на нови кредити. Именно наистина през последната година на практика кредитирането замръзва на едно равнище. Банките всъщност отпускат нови кредити, но основно с парите, които са взели от погасяването на старите. Но като отчетем нетния ефект, на практика те всъщност не отпускат повече кредити. Малко повече има раздвижване на потребителското кредитиране, при жилищното на практика стои на едно място. Но това се обяснява както с факта, че банките всъщност са по-внимателни и по-трудно отпускат кредити, имат по-високи критерии, но и другия факт е, че домакинствата като цяло всъщност все още изчакват да видят дали няма лихвите да паднат, какво ще стане с техните доходи, затова изчакват с покупката на жилище. Как ще се отрази и се отразява на икономиката от това, че българите не решават да инвестират своите пари в икономиката, а ги държат в банките под формата на депозити? Какви са ползите и вредите от цялата тази работа? Всъщност ползите, ако тези пари вместо да ги спестяват, ги изхачат,
ще има краткосрочни ползи най-вече за тези фирми, които продават услуги или стоки, които домакинствата биха закупили. И в този смисъл от това най-много биха спечелили фирмите, които продават стоки за дълготрайна употреба, потребителска електроника, мебели, битова техника. От друга страна, все пак трябва да отчетем, че част от разходите на домакинствата, те всъщност отиват за вносни стоки. Така че ефектът, естествено, когато домакинствата харчат повече, има стимул за икономиката, но не, той не е толкова голям, защото част от тях отиват за чужди стоки, не за български. Има и ползи от спестяването, защото всъщност пък от тази гледна точка банките разполагат с повече ресурс и имат по-голяма възможност малко по малко да намаляват лихвите. Има и нещо друго, че в момента делът на лошите кредити е по-голям и около 20% някъде. И когато банките разполагат с повече депозити, те всъщност имат по-голяма гъвкавост, по-лесно могат да се справят с евентуални загуби, които биха произтекли от влошаването на кредитите. Какъв е механизмът, какви лостове може да използва държавата, за да изкара, така малко казано на жаргон, тези пари от банките, хората, да накара хората по някакъв начин да инвестират в икономиката? Ами, според мен, няма логика държавата умишлено да стимулира потреблението, ако домакинствата не усещат, че имат нужда от това. Един от начините, според мен, всъщност е да се стимулира по някакъв начин заетостта, защото наблюденията показват, че основната причина за повечето спестявания е голямата безработица и очакванията, че домакинствата могат да загубят своя доход. От тази гледна точка, всъщност пазара на труда, според мен, е всъщност точно ключа на решаването на проблемите на икономиката в момента, защото той води до тази свръхпредпазливост. Ако домакинствата са по-уверени, те ще започнат и да хачат повече, но не мисля, че облагането на лихвите е добра идея, защото все пак това е доход, който принадлежи на домакинствата. Значи, доколкото разбирам аз, държавата трябва да се погрижи за това, да стимулира повече, да има повече работни места, за да може хората да са по-сигурни, за да инвестират своите пари в икономиката. Стана въпрос и за лихвите върху депозитите. Според вас има ли опасност така през 2012 година, края на 2012, правителството на ГЕРБ обложи лихвите върху влоговете на хората, върху депозитите? Има ли нова опасност държавата да предприеме пак такива мерки, такъв механизъм? Доколкото знам, това е бил механизъм с цел да си изкарат една част от тези пари, които са спестени от българите. И според мен по-скоро няма такава опасност, защото новоизбраното правителство първоначално беше обявило, че ще отмени този данък, а след това всъщност реши постепенно да го намалява всяка година. Така че поне към този момент плановете са този данък постепенно да изчезне. Ако погледнем данните, не мисля, че има голяма полза от облагането на депозитите, защото първо прихода в държавната хазна не е голям. И второ, всъщност в момента се облагат само срочните депозити и това, което става е, че хората се пренасочват от срочни към спестовни и безсрочни депозити и на практика прехвърлят парите си от един вид сметка в друг. Крайният резултат е почти незабележим. Така че от тази гледна точка не мисля, че има опасност. А и според мен дори правителството вижда, че няма голям смисъл от този данък. Наистина събират се някакви приходи, но ефектът не е силен. Може ли да кажем, че този данък върху депозитите удря най-бедната част от населението? Така има критици, които точно по този начин са точно на това мнение. Да, то всъщност трудно е да се прецени точно
кои ударят според мен всички, които спестяват, защото не трябва да забравим, че в банките има и хора с големи депозити, примерно над 100 000 лева. Така че те също получават голям доход от лихви, но също не трябва да забравим, че има и много малки депозити и именно точно хората с ниски доходи, включително пенсионери, разчитат до голяма степен и на дохода от лихви. Така че наистина те може би ще бъдат най-засегнати, защото така или иначе хората с високи доходи не разчитат чак толкова много само на този доход. Господин Йотов, натрупването на спестявания и неинвестирането им в икономиката само български синдром ли е или се наблюдава и в други страни от Европейския съюз? Ами на практика това се наблюдава в почти всички страни в Европейския съюз, дори във всички. И това е типично именно за периоди след края на криза, в които още безработицата е висока и домакинствата всъщност са по-скоро песимистично настроени, изчакват да видят какво ще се случи и затова вместо да харчат, предпочитат да има така, както се казва, бели пари за черни дни. Така че, според мен, само по себе си това по-скоро симптом, не е проблем. Симптом на слабостите на икономиката, на пазара на труда. Така че, дори да приемем, че в момента почнат изведнъж много да харчат, ефектът няма да е много голям за икономиката, защото част от тези разходи просто ще отидат за вносни стоки. И след това пък парите ще свършат и ако в бъдеще икономиката се влуши, домакинствата няма да имат спестявания. Така че има и позитиви и негативи от това явление. Все пак да обърнем внимание и на това, че Европа вече забелязва се едно излизане от рецесията. Да очакваме ли, че хората ще решат да са по-смели в изкарването на своите средства от банките, в инвестирането на свежи пари в икономиката? Ами, в действителност, от средата на 2013 година на практика европейската икономика излезе от рецесия и това всъщност стимулира и българската икономика по линия на износа, тъй като около половината от българския износ отива към еврозоната и около 60% към Европейския съюз като цяло. Така че това е силен импулс за българската икономика и в действителност най-вероятно ще повлияе положително и ще доведе до увеличаване на потребителските разходи в следващите месеци. Аз бих искал да обърна внимание и на един така доста важен въпрос, който в момента стои на дневен ред. Визирам напрежението между Москва и Киев от последните дни. Как ще се отрази това напрежение на българската икономика? Ами, ефектът върху българската икономика поне за сега е ограничен, но потенциално този конфликт би могъл да има много силно отражение, основно по линия на доставките на газ и нашата енергийна зависимост от Русия. Така че от тази гледна точка може би България по-скоро трябва да вземе по-пасивна ситуация в конфликта, да не взима страна, защото от една страна Украина има подкрепата на Европейския съюз, от друга страна обаче ние сме много зависими от Русия. Така че в този случай по-добре да изчакаме, да видим как ще се развие ситуацията. Иначе не трябва да забравяме, че има и други чужди инвестиции в България. Освен това и България, Русия е един от основните пазари за българска продукция, която ние изнасяме навън. На практика... Горе-долу, имате ли представа колко процента от износа на България отива към Русия? Ами, колко процента точно ми е трудно да кажа, но около 700 милиона евро годишно износа на България към Русия. Част от тях е на практика реекспорт на енергийни суровини, но има износ на потребителски стоки, на машини. Така че Русия е важен пазар и от тази гледна точка също трябва да бъдем внимателни при вземането на позиция в спора.
Добре, а как ще се отрази в световен мащаб на световната икономика този конфликт, който се зароди недалеч от нас? Наистина влиянието всъщност би могло да бъде доста голямо, защото Русия е една от всъщност най-големите икономики в света и заедно с Бразилия, Индия и Китай се счита за един от двигателите на световната икономика. Освен пряко по отношение на растежа в Русия, би могло да се отрази, ако се обтегнат отношенията, например, между САЩ и Китай, тъй като знаем, че Китай и Русия поддържат доста близки отношения. От друга страна, Китай и САЩ са пряко свързани по линия на търговията. А Китай е всъщност може би най-важната икономика за света в момента, защото расте с най-бързи темпове. И ако тя се забави, това ще доведе до забавяне на световната икономика като цяло. Но аз по-скоро съм оптимист, че няма да се стигне до много край негативен сценарий. По-скоро ще бъде решен този проблем, но може би негативните ефекти ще се отразят през първото тримесечие на годината. Има прогнози на български продавачи на недвижима собственост, според които спадът на рублата ще накара повече руснаци и украинци да инвестират в имоти у нас, като визирам имотите по морето. Още е рано, предполагам да се каже, но каква е вашата прогноза? Ами, възможно е да се случи, защото и дори без този конфликт, през последните 5-6 години, на практика след началото на глобалната финансова криза, руснаците са сред основните купувачи на недвижими имоти в България и може би са водеща група сред чужденците, като те всъщност купуват най-вече ваканционни имоти или на морето, или в зимните курорти. Добре, аз ви благодаря за този разговор. И аз благодаря.